На първо място ви трябва кокосово масло. В момента тук са такива жеги, че както виждате дори не се налага да го разтапим на водна баня, той е вече в течно състояние. От него ви трябват 60 грама. Като защо кокосово масло? От една страна вече знаем поддържа кожата и я предпазва от възпаления и е също така с антисептично действие. От друга гледна точка кокосовото масло е с слънцезащитен фактор от 7, т.е. от самото вече има някакъв слънцезащитен фактор. Допълнително следващото нещо, което ви трябва, е масло от жожоба, което е всъщност за подхранване на кожата. От него ви трябва една супена лъжица. След това, другото нещо е витамин Е, като аз, за съжаление, не можах да намеря в течна форма витамин Е. Намерих ето това, тази хранителна добавка, и всъщност тези капсулки са пълни с витамин Е, т.е. аз ще се наложи да ги спукам, за да успея да използвам витамина, който е в тях. Трябва ви около една чайна лъжичка, т.е. предполагам, че ще се наложи да спукам около 20 капсулки. Витамин Е е полезен, защото от една страна също поддържа кожата, прави я гладка, дава и влажност, и от друга гледна точка се използва като естествен консервант за нашето кремче, което ще си направим. Допълнително ви трябва някакво етерично масло, като е много важно да знаете, че в никакъв случай не трябва да слагате цитрусови етерични масла, като портокал или лимон, защото те правят кожата чувствителна, още по-чувствителна към светлината, т.е. тук се получава обратния ефект. Аз ще сложа 15 капки, трябва ви още 30, аз ще сложа 15 капки от мента и 15 капки от лавандула. Може да сложите също така масло от евкалипт, ако то ви харесва повече на мирис. Маслото от лавандула, между другото, също е със слънчезащитен фактор 5,5. И последното нещо, което ви трябва и което може би ще намерите най-трудно, това е цинков оксид. Аз съм си купила в интернет, го намерих. Това е прахче, което е важно да се сложи. И много е важно да се следи. Мисля, че сега се вижда. Ето тук. Че този цинков оксид всъщност не е нано. Виждате ли? Много е важно да не използвате наночастици или цинков оксид, който е с наночастици, защото той ще проникне чрез порите в кожата и ще се разнесе чрез кръвта из цялото тяло. Тоест, много е важно да знаете, че трябва да вземете цинков оксид, който не е нано. Ролята или функцията на цинковия оксид всъщност е точно да придаде правилния слънцезащитен фактор. В нашия случай или във вашия зависи от това колко искате, с какъв слънцезащитен фактор искате да ви е крема. Ако сложите около 5% на цялата смес цинков оксид, тогава ви се получава фактор между 2 и 5. Ако сложите 10%, е между 6 и 11. 15%, тогава слънцезащитния фактор ви стави между 12 и 19, и ако сложите 20% цинков оксид, тогава е над 20. В моя случай, както вече казах, ще сложа 70 грама кокосово масло, така че в този случай, ако искам примерно кремчето да ми стане с слънцезащитен фактор между 12 и 19, трябва да сложа 15%, което ще направя. Тоест ще сложа 3 чайни лъжички от цинковия оксид. Смесила съм вече кокосовото масло с маслото от жожоба и с етеричните масла. И единственото нещо, което остава сега да добавя, е цинковия оксид, като ето го той как изглежда. Наистина като прахче. Ако имате маска, която да си сложите, сложете си я на лицето, за да не вдишвате от прахчето, да не влиза в белите ви дробове. Ако нямате, просто бъдете много внимателни. Ще го сложа и сега важното е да разбъркваме възможно най-дълго, за да може да се получи хомогенна смес. Кремчето ни е готово. Всичко се разбърка много добре. Става все по-бяло и по-бяло, когато цинковия оксид се разтваря.
Сега най-добре да се държи в хладилника, като ако го държите в хладилника, трайността му е около 6 месеца. То се стяга естествено. Ако ходите на плаж, вземете го с вас и после пак го сложете в хладилника. Само внимавайте, защото течността, защото е доста течно.